Здравейте, приятели от света на Ендрива Хаузис. Нещо много интересно, което искам да споделя с вас. Кошовете за боклук, съответно разделно, винаги стоят отстрани на къщите, за да не загрозяват фасадите. Но другото по-интересно, което искам да споделя с вас, е къде са всички бушони. Ето ги всички бушони отстрани на къщите. Всичко е надписано. Но по-интересното е, например, всички къщи, които са на 2 етажа, имат по 2 климатика, единия за горния и за долния етаж съответно. Когато падне бушона на климатика, той се премества 2-3 мм. Въобще не може да разберете, че е паднал бушона. Трябва да го дадете плътно назад, нов, да го изключите и отново да го включите. За разлика от българските бушони, където видимо се вижда, че бушона е паднал. Тук няма как да разберете, освен ако някой елтехник не ви го каже. Много интересни и различни неща от елтаблата в България и елтаблата в Америка.